Здравейте! Започва Знание БГ. Вероятно малцина от вас, включително русенци, знаят, че край Русе е създадено първото след освобождението земеделско училище с указ от декември 1879 година. А защо именно земеделско? Повечето от нас могат да отговорят на този въпрос. България е благословена с прекрасни земя и климат, които винаги са били сред най-ценните ни богатства. Оползотворяваме ли ги достатъчно и какви са перспективите за бъдещето? Задавам си тези въпроси често, когато пазарувам в магазина и си купувам типични за България зеленчуци и плодове, но отгледани в други страни. Ето какво сме подготвили. Институтът по земеделие и семезнание Образцов Чифлик. Как се съхранява и развива качеството на сортовете. За писателя, поета и преводача с русенски корени Змей Горянин, за когото русенци знаят малко. Спомени и факти в съвместната ни рубрика с Държавен архив Русе. Филиалът на Русенския университет в Силистра с два юбилея. 130 години педагогическо образование и 50 години от разкриването на Пуловиш педагогически институт. В началото среща в един от най-старите русенски научни центрове. Един институт с над 140 годишна история продължава славните традиции на българското земеделие. Вижте! Ние сме в Института по земеделие и семезнание Образцов Чифлик. Търсейки проекциите и традициите на знанието и познанието в България, сред най-важните винаги ще поставяме тези, които са свързани с земята и земеделието. Няма как. България от векове е орисена да бъде земеделска страна. А сега благодаря за гостоприемството на директора на института, доцент доктор Галина Дякова и на главен асистент доктор Диана Маринова, която е ръководител на научен отдел. Доцент Дякова, как бихте описали най-накратко за тези, които не знаят, този институт? Замисъла на Митхат Паша още в на времето, когато го е създавал, е бил той чифлик да бъде опитен чифлик, т.е. нюмоне чифлик. Именно Образцов, това е традиция, която изпълняваме и сега, 116 години след създаването на института, да извеждаме опити, да създаваме нови сортове в помощ на земеделските производители, като ги предлагаме и с технологиите, подходящи за тези култури. Казахте Митхат Паша. От негово време е това нещо. Значи, още преди указа от 1879 година съществува тук опитно поле. Да. Така дълновидно са мислили. В какви направления главно се е развило това място през десетилетията? Може би главен асистент Маринова. Кое е най-важното? Ами основно направление това е селекцията, създаването на нови сортове. Тук се работи по селекция на царевица, на лоза, люцерна, пшеница, овес. А на времето, от времето на Митхат Паша, към какво е имало интерес или толкова назад в историята не може да се каже? Тогава е създаден нюмоне чифлик с замисъл да се експериментират нови машини, внесени от Европа, да навлезе по-интелигентно земеделие по българските земи, а и свързано с климатичните особености в района, той е искал тук да се изпитват различни култури, за да може да се наложи справедлив данък на населението, имайки предвид какви добиви се получават на това място. Едно от най-интересните неща, които и аз не знаех, е, че тук е имало и животни. Всъщност ние говорим за земеделие, но е имало и стопанство, животновътство или нещо подобно. Така ли е? Точно, точно така. Във вашето направление люцерната е много важен този въпрос и тази гледна точка. Може би, защото селекцията на люцерната и селекционно-подобрителната работа започва в институт още през 1905 година. От самото начало? Почти от създаването на Образцов Чифлик. Добре. Института има музейна сбирка, която могат да посетят хората, които решат да дойдат да се разходят наоколо. Е много хубава природата. Нека да видим и да чуем още нещо интересно от неговата история, преди да говорим за настоящето и бъдещето.
Макар и скромен, музеят дава представа за най-важните моменти в историята на института. Тази скромна сбирка представлява цялата история на Института по земеделие и семезнание. Представяйки института, независимо дали на форуми, които са национални или международни, колегите винаги започват с началото, с нашата история, защото за нас с пълна сила важи тази латинска сентенция, че времето минава, а паметта остава. Обикновено за начало се сочи указът от декември 1879 година, но всъщност основите са положени още преди освобождението, през 1864 година от управителя на Дунавския вилет Митхат Паша. Той е известен със своите реформаторски възгледи и основава първото държавно стопанство на Нечифлик, с цел внос от чужбина и възпроизводство на семена. Знаменателен факт е, че това стопанство е четвъртото подобно в Европа след тези във Франция, Англия и Германия. Заедно с другите десетки първи неща, случили се в Русе, тук са първите – паренчук, железни брани, плугове, първото опитно поле и първа ботаническа градина. Можете да видите сградата на първата опитна станция, която е открита на 9 март 1905 година с нейния пръв директор Петър Козаров, възпитаник немски, специалист в областта на фитопатологията и ентомологията, и той от своя страна поставя началото на първите статистически наблюдения и данни в областта на ентомологията и фитопатологията. Много са важните неща, които институтът дава на България и света. Едно от най-забележителните е селектираният от професор Иван Иванов сорт пшеница номер 14. Пшеница, която е с изключително добра зимоустойчивост, с много добри хлебопекарни качества и висок добив, и 40 години е била основният сорт в производство на България. Изключителни са постиженията, особено в селекцията на люцерна и лоза. Около 70% от сортовете в националната сортова листа са дело на института. И сега продължаваме с поглед към настоящето и бъдещето на института. Много неща могат да се кажат, но кое е най-важното за настоящето и за бъдещето? Проекти, сортове, проучвания, всичко онова, в което сега инвестирате енергията и знанията си. Институтът работи в две подразделения – наука и научно-експериментална база. И именно в науката изпълняваме проекти, възложени от Селскостопанска академия, 3 на брой. Освен това, колеги от академичния състав участват в проекти към други селскостопански институти от системата на академията, към Министерството на образованието и науката. Освен това, участваме в проект към националната научна програма «Интелигентно растениевъдство». Участници сме и в проект по мярка 16.1, отново в оперативна група участваме с 8 частни производителя в връзка отново с внедряване на иновации. А като постижения мога да кажа, че институтът се е наложил така като доста... с доста добре създадени и качествени сортове – пшеница, люцерна и лоза, които са и най-търсени към момента. Сортовете ни пшеница са с много добро качество на зърното и освен в сортовата листа на Република България, те фигурират и двата ни сорта и в сортовата листа на Република Турция. И съответно имаме производство на наши сортове пшеница, семепроизводство в Турция. Казвате сортова листа. Какво представлява това нещо? Любопитно ме, сортова листа, може би ето за... Вие за люцерната можете да кажете. Има да, ли такова нещо? Сортовата листа, това са сортовете, български сортове, но в нея са включени някои чужди сортове, които са одобрени, преминали са успешно изпитване в системата на ИАСАС. И са... това значи, че те са одобрени, патентовани и хората могат да ги ползват, да купуват семена и да
Производителите. Тъкмо ще да ви попитам, да, какви са така прагматичните, практичните насочености на вашата работа? Как реализирате идеите си, проектите си? В какво инвестирате? Вероятно е свързано и с пазара. Предполагам, че и тези проекти, по които работите, с търсенето на пазара, с тенденциите. Основно работата по проектите ни и задачите, които изпълняваме по тези проекти, са свързани с от една страна възложени направления за проучване от Селскостопанска академия, но ние следим и потребностите на производителите. Те много често се обръщат с въпроси към нас и варяйки си изводи от техните въпроси и интереси, ние си насочваме и проучванията в такава насока, за да сме полезни за тях. Преди да видим нещо много любопитно, което открихме тук в института, какви въпроси имат производителите? С какви проблеми се сблъскват, които вие да решите? Например? Те основно търсят сортове, полски култури, люцерна, лоза, които да удовлетворяват техните потребности, а и пазара, който могат да намерят за реализация на продукцията си. Обръщат се към нас и с въпроси по агротехниката, грижите, които трябва да полагат, когато са възникнали някакви проблеми с нападения от неприятели, болести или с затревяване. Понеже нашия институт има специалисти и фитопатолози, ентомолози и херболози, т.е. за неприятели, болести и плевели, винаги имаме възможност напълно да откликнем и да им помогнем. Добре, сега пак прагматичен, практичен поглед към вашата работа. Глутенът. Глутенът е нещо, за което всички знаем най-малко от опаковките на храните. Вреден ли е или не, това са спорове, при които има изключително много различни гледни точки. Но какво всъщност е глутенът според учените в този институт? Отиваме в лабораторията. Лабораторията за технологични качества на зърното е една от общо 6 различни лаборатории на института. Тук главен герой е глутенът. Покрай редките случаи на алергия към него, производителите на тестени изделия някак са ни свикнали да го възприемаме като нещо едва ли не излишно, вредно. Но какво всъщност е той според специалистите на института? Глутенът е пластично-еластична и разтеклива субстанция, която се получава след смилане на зърното и промиване чрез вода. Той е много важен показател за качеството на пшеницата. А определянето на качеството на зърното е пряко свързано с глутена. Колкото повече има от него, толкова по-качествено е то. Свидетели сме как се извършва несложният опит за съдържанието на глутен в зърното. Прилича на приготвяне на хляб или питка, само че не се пече. Първо се взема пробичка от зърно, определено количество, смила се, след което според тези таблици се замесва, оставя се да отлежи 20 минути, след което имаме процес на отмиване, при мен в случая ръчно, отмиване и накрая се получава количеството глутен, което се записва като показател за и даваме данните за работа на нашите колеги, на сътрудниците. Сравняваме различни изсъхнали вече проби, за да видим разликата между качествена и не толкова качествена пшеница. Пробата от качествената е по-голяма, плътна и равномерна, без шупли. Няма пшеница, която да не съдържа глутен. Тя е много важна съставка от зърното. Спрямо количеството глутен, което се намира в него, то се дели на три категории. Първа група с високо качество, втора група с повишено качество и трета група, при която, за да се подобри, се добавят коректори в мелницата. И ето тук започва една друга приказка, която обаче в института не могат да ни разкажат. Поне не достоверно, защото явно става дума за големи интереси на пазара. Хубави и качествени изделия, особено хляб, стават от хубави и качествени сортове зърно, с високо съдържание на глутен. Но хубави големи добиви се получават от не толкова качествени сортове – фуражни. Отсъствието на качество се компенсира после с коректори, както ги наричат тук. А ето и отношението към глутена и етикетите, че изделието е безглутеново. Явно някои хора са чувствителни към него, но той го има. Няма как да бъде премахнат и
Това, когато видя етикет брашно без глутен, за мен звучи някак странно. За човек, който нали, работи в тая сфера, някак си не мога да го възприема. Нереално. Оказва се, че няма пшеница без глутен. Толкова ли е страшен? За кого е страшен? Вие като учени тук в института може да продължите още малко тази интересна среща в лабораторията и разказа за глутена. Не бих казала, че е страшен. Напротив, глутенът е необходим за хлебопекарните качества на пшеницата. Лошото е, че има хора, които имат непоносимост към глутен, които не са толкова много, но така или иначе за това присъства тая информация в етикетите на хранителните продукти. Малко няколко думички да кажа за люцерната, че тя е основна фуражна белтъчна култура, която се приема с охота от животните, защото тя е с високо съдържание на суров протеин, 17 до 22%, незаменими и заменими аминокиселини, над 10 витамина и минерали. И всички видове животни я приемат с охота. Люцерната намира и други приложения. Поради високата си продуктивност, тя вече се използва даже и като за производство на биогорива. Поради съдържанието си на активни компоненти, които са жизнено важни, тя също може да се използва и в биоколечението при различни болесни състояния на хората. Доцент Дякова, да уважим и гроздето. Това е другата гордост на института. Велика вече е стар сорт, но имате от преди година две нови винени сортове. Сорт Велика, освен търсен и наложен в България, е търсен и в чужбина. Имаме създадени насъждения в Марокко, където той показва прекрасни качества и много по-голяма едрина. И като цяло е разпространен из Европа вследствие на засаждането му в Марокко. Създателят му е професор, доктор на науките Иван Тодоров, като той е кръстил сорта на неговата майка. Имаме и подобен на Велика сорт, Сияна. Два новосъздадени безсемени сорта имаме също. Имаме и още 7-8 десертни сортове. Всичките много се търсят, но ние откликваме и на желанието, а и на направлението за създаване на винени сортове, които не се нуждаят от прилагане на пестициди. И това са и двата ни последни винени сорта, които сме създали, Мискет Викинг и Кристален, които са бели, с мискетов аромат, аналози са на сорта Мискет Отонел, в смисъл качества на виното. Задавам въпроси към двете ви. Много важен въпрос ми хрумна. Вашата дейност научна има ли нещо общо с така известното ГМО производство? Твърдо не. Не. Няма начин да се развива в тая насока. Това е забранено от една страна. И от друга страна не е необходимо, мисля, че е достатъчно и с инструментите на селекцията, класическата, да се справим при постигане на по-добри качества. Благодаря ви за гостоприемството и за тези интересни неща, които ни разказахте. Благодарим. Продължаваме с съвместната ни рубрика с Държавен архив Русе. Този сезон тя ще бъде посветена на русенци с високи постижения в различни области, имената на които по една или друга причина са останали по-малко известни. Започваме с разказ за писателя Светозар Димитров, познат повече с псевдонима си Змей Горянин. Светозар Димитров е роден в Русе през 1905 година, макар че в юбилейната книга на мъжката гимназия, която той завършва през 1924, е записано, че е роден през 1904.
Важното, че той е русенец, че е наш съгражданин и става известен писател под псевдонима Змей Горянин, въпреки че той използва и други псевдоними в своята дейност. Той живее в Русе до 1930 година, като работи като чиновник, след което се мести и живее в София. Там продължава да бъде с чиновническа дейност, като работи в хранизнос и в дирекция на печата за известно време. Вероятно през 1942 година окончателно се отказва от дейността си като чиновник и се отдава на литературата, въпреки че той пише и преди това, още от 1923 година като ученик. Той публикува свои стихове, след това продължава да пише, като по време на неговата литературна дейност той издава над 50 книги. Любима му е историческата тематика. Едни от най-известните негови произведения са Червеният хотел, Кнес Иван Кулин и много-много други, като междувременно той издава и повести, пише критични бележки в вестници. В Държавен архив може да се намери негова публикация във вестник Славянин. Обича да пише и пиеси. В фонда на Дростол Червенската митрополия има една брошура, която е от Чудната нощ, която той е написал, историческа хроника от Змей Горянин. Именно тази негова, макар и краткотайна работа в дирекция на печата, е причина да бъде съден след 1944 година. Той там работи като цензор и това не се харесва особено. За една година той лежи в затвора, където се среща с Иван Поп Константинов, също русенец и депутат в последното Народно събрание преди 1944 година. Там се запознават и в Държавен архив има много интересни стихотворения, които той е написал в тефтера на Иван Поп Константинов. След като той излиза от затвор, вече прекратява дейността си като писател и последните си години той прекарва в манастира Седемте престола, където и умира през 1958 година. Оставаме на тема наука и традиции. В началото на академичната година ще ви разкажем за работата на филиала на Русенския университет в Силистра. Вече половин век наследникът на Половишия педагогически институт продължава традициите да подготвя високо квалифицирани кадри, най-вече за българското училище. Как обаче специалистите се справят с неочакваните за времето предизвикателства? Вижте! Обратно на общоприетото мнение, оказва се, че интересът към педагогическите специалности в последно време нараства. Защо? Аз свързвам това, освен с промененото отношение към статута на учителя в обществото и с факта, че Министерството на образованието и науката включи в списъка с защитени специалности педагогика на обучението по. И според това постановление, студентите, които записват тази специалност, са освободени от семестриална такса 4 години. Едно от най-тежките предизвикателства днес, разбира се, е онлайн обучението. Всички се учат как да преподават преподаването му. Предизвикателството, наречено онлайн обучение, преподавателите от катедрата по филологически и природни науки, сравнително подготвени посрещнахме, има няколко обективни причини за това. Русенския университет разполага с асинхронна и синхронна платформа за електронно обучение. С тези платформи преподавателите и студентите в нашия филиал също работят. Те са базирани на облачните технологии. От друга страна, студентите като представители на дигиталното поколение се умяха много бързо да принесат своите дигитални умения за работа с тези електронни платформи и така станаха и ни успешни участници в онлайн обучението.
по-голямо беше предизвикателството пред студентите от педагогическите направления, тъй като те от една страна трябваше да бъдат в ролята на обучаване в академичните часове, а от друга страна трябваше да поемат ролята на обучаващи в базовите училища, в така наречените педагогически практически дейности. Много важно е, че филиалът подготвя своите възпитаници в сътрудничество с базовите училища. Едно от тях е основното Отец Паисий, с което си сътрудничат от години. Ето оценката за възпитаниците на филиала. Изключително креативни млади хора с много добра подготовка, което позволява да се подобри качеството на образованието. При нас се провеждат педагогическата практика студентите по английски език, при моите колеги по английски език, при Милена Цанева, Александър Господинов и Нели Йорданова. Моите учители по английски език са високо квалифицирани и имат възможността да обучават младите учители. В основно училище Отец Паисий имаме и двама млади учители, възпитаници на филиал Силистра, които през годините са доказали, че са едни добри учители и дават възможност за развитието на своето образование. Една от възпитаничките на филиала вече 6-та година работи като учител. Любопитно ни е за какво смята, че не я е подготвил университетът. За непредвидени ситуации, които възникват в класната стая и за ученици с специални образователни потребности, но работим с колежки, които ни подкрепят през цялата учебна година и не само. А тази година филиалът има двоен юбилей. През 2021 година се навършват 50 години от създаването на Полувисшия педагогически институт за подготовка на начални учители, който е в основата на филиал Силистра. Ние сме непосредствени наследници на това учебно заведение. От 1997 година учебното заведение е в структурата на Русенския университет и е единствената акредитирана образователна структура, която подготвя студенти в образователна и квалификационна степен бакалавър и доктор. Всъщност облика на този филиал е свързан с традициите на педагогическото образование в Силистра, които през настоящата година бележат своята 130 годишна история. Защото държавното педагогическо образцово мъжко училище в Силистра е открито през 1890-91 година. Това е първата учебна година. А накрая пояснение за тези, които не знаят кое е това 130 годишно училище. Ето го. Това е най-красивата сграда на Силистра, в която днес се намира художествената галерия. Така се разделяме. Повторение на предаването можете да гледате днес от 16 часа по БНТ 2. Всичко добро!